Значи, Вики, сега искам, пишем нова задача, тате. Да. Давай, 63 минус 13. Да ми кажеш на колко е равно. На 50. Моля? На 50. 63 минус 13. Тате, 50. тате, омръзваме, разбираш ли, омръзваме. Цял ден с теб се занимавам, решаваме някакви задачи, слушам всякакви щуроти и сега накрая реших да ти дам нещо по-лесно или поне да си мисля, че съм сигурен, че го знаеш и пак чувам поредната глупост. Питам те, 63 минус 13, тати, колко е? Моля ти се, на крайен предел съм вече. На Разбираш ли? 50. Тате, кой клас ми? Кой клас завърши ми, кажи? Втори. Кой клас сме сега? Трети. В трети клас. Цяло лято не намери време да седнеш да се упражняваш. И сега послушам поредната глупост. Доживяхме да дойдем в трети клас и да чуя, че 63 минус 13 е било 50. Може да се помисли малко и ми кажи, защото за мен това не е вярният отговор. Пак те питам, колко е 63 минус 13? 50. 63 минус 13 е равно на 50. Татинци, но тати, умницата, тя бе, сладката, малката умница хубава бе.